Здравейте! Днес ще ви покажа как да си направите икебана композиция за Свети Валентин. Ще използвам тези красиви клончета на върба котенца. Те са уникални в този момент на годината с техните красиви пухчета и рози, които са символ на любовта. Композицията, която ще ви покажа, е в стил морибана. Ще използвам този съд и кензан. Вие може да използвате в къщи всеки един съд, който е нисък за тази цел. Подрязвам котенцата под наклон 45 градуса под вода и огъвам. Аз съм си огънала клончетата предварително, така че вие може да направите едни красиви извивки според вашето желание. Важното в нашата композиция е баланса. Да имаме 3D композиция и тя да ни вдъхновява за празника на влюбените. Така, сега ще подреда и розичките. Слагате колкото искате розички, колкото искате клънчета. Аз ще използвам 3 рози и 4-5 клънчета. Тук сега огъвам още малко и за да мога да довърша артистичната линия на моята композиция, продължавам да слагам клончета в основата. Така, аз съм готова с моята композиция, която ще сложа като декорация в хола за Свети Валентин. Ето тук искам да ви я покажа. Как изглежда в завършен вид. Пожелавам ви един прекрасен Свети Валентин. Ако направите композиция и бихте желали да я споделите с мен, моля, изпратете я на нашия имейл или в социалните медии.